Приятели, това е петъчното ни предаване "Мисия правя взлом" с мене, майстор Тричко. Ето ни отново от обекта, да видим докъде сме стигнали 2 седмици по-късно. Ето това е изпълнена вътрешна изолация по последна немска мода. Това се вижда прозорец PVC дограма на профилинг, който вече сте го виждали. Това е тригерът отгоре на вътрешната изолация, който ще поддържа всичко. Отвътре всичко е подготвено, както се вижда, за полагане на мрежа и мазилка, което ще видите изпълнено следващия път. Тук стърчат кабелаци, още майстора ги дооправя, прокарано е долу. Ето вижда се, тук ще има контакт, а тук от прозореца ще има отоплителен конвектор, френски. Таванът, ето го, подготвяне за лепене на EPS плоскости за изолация. Направена е шпакловка на мястото на старата розетка, осветителни тела за помощ на майстора. И всичко е изпълнено по последен писък на модата бацета. Това е положението за сега. Виждате, всичко друго се седи както си е било до преди седмица-две. Няма никаква съществена промяна. Тук е пълно с инструменти в помощ на майстора. Кабели, фибрани, стълби, кофи за смет, столчета и всякакъв помощен материал, който трябва да си прибере. Благодаря ви за вниманието. Това беше всичко за сега от мен. До по-другия петък. Довиждане!